Господин Бесимов, как ще коментирате матча? Загуба с 0 на 3. Имате ли някакви забележки? Вижте сега, напълно заслужена победа за домакините. Ние изиграхме един много слаб матч. За мен, ако нещо през първото по време, така до техния първи гол, пак бехме смутени, след това, мисля, че последните така 30 на минути по-добре заиграхме. Но второто по време допуснахме много елементарни голове. Но поемам цялата вина аз за това състояние, нали, защото все пак аз съм избрал тия 11 човека, които да излезе да играм. Ясно, но в крайна сметка, всъщност, какви са амбициите на Спартак през тази година? През тази година амбициите на Спартак са за оцеляване, за оставане в групата. Това е нашата амбиция. Ние имаме някакви други по-големи цели. Така че ние ще се борим до последно. Нищо не е станало фатално. Има доста мачове. Ще подобрим някои неща. Ще трябва да се направи селекция през зимната пауза, за да може да се подобрят нещата. Казахте селекция. Разговаряхте с това с ръководството на клуба? Да, естествено, когато дойдохме, ние се разговаряме. Но просто на този етап нямаше как в движение да се направи тази селекция. И с това, което разполагаме, с това играем. Добре, успех. Благодаря.